Така, това са ATC-тата на Мариана Георгиева от София. Те са 6 в 4 основни цветове. Интересното за тях обаче е, че цифрата 8 е направена от много мънички, финни розички и листенца квилинг. Аз бях изключително много изненадана, когато отворих плика с тези красотички. Това е нещо много красиво и наистина е много трудно да се повярва, че наистина е възможно толкова мънички розички да съществуват. Не зная с колко хубаво качество ще ги видите, но определено те са много прецизно изработени. В червено, лилаво, червено, зелено, оранжево и синьо. Продължавам с ATC-тата на Стефка Бешовска от Севлиево. Те са в 2 теми, 3 пеперуди и 5 характерни за нея. Папката на тухлички и мини цветчета. Тук се виждат и сърчица. И това е ATC, което ме впечатли особено много, в бяло и червено, като мартиничка. Аз определено съм много затруднена как да разпределя тези ATC-та. Само искам да покажа това ATC с посланието: никой не може да го направи вместо теб, използвай крилата си. Това са ATC-тата на Диси Джейнова от Варна. Когато отворих плика, който тя ми изпрати, първата мисъл, която ми мина през ума е, че тази размяна се получи обща на нас двете, защото тя самата пожела да направи картичка за всяко едно момиче, което се включи в играта. Тук имаме 3 основни теми. Едната е с винтидж дама. Самата тя така е нарекла серията. Образна жена с дантелки и изрязани елементи. Втората серия е отново образи на жени с шапки. Отново, аз вече казах колко много обичам шапките. Особено тази ми е много симпатична. И третата серия, шопинг момиче. Разбира се, ние жените много обичаме да пазаруваме. Този път обаче считам, че ще избера ето това ATC за мен, защото искам в моята колекция да има и такава част от женската същност, шопинг терапията. Това са ATC-тата на Кали Павлова от Варна. Всички ние я познаваме като Калисто. Това са едни малки кристалчета, които са толкова нежни и крехки за докосване. В нейната серия тя е използвала 2 русалки и 4 много симпатични момиченца. Мисля, че това ATC ще остане при мен, точно заради ръката на кръста. Едно македонче по душа, което успокоява себе си, когато сложи ръка на кръста, за да има време да отмине бурята от емоции, които я вълнува. Всички ATC-та са много прекрасни, много хубаво оцветени. Кали наистина е несравнима в това нещо и самата аз имам много какво да уча. Може би след 4-5 години ще достигна нейното ниво, поне така си мечта. Това са ATC-тата на Катя Атанасова от София. Отново 3 раздела, характерните за нея
рисувани картички и ATC-та. Използва страници от стара книга, използва много елементи, съчетани с печати. Това е нещо изключително. Аз съм я признала за талант в този раздел на картичкоправенето. Две девойчета, съвсем семпли в японски стил и едно момиченце с цвети от вестник, нежно и елегантно. И разбира се, третия раздел са шапки. Аз съм особено пристрастена към тези три ATC-та и мисля, че това ATC ще остане при мен. Ти си достатъчна. Това е нещото, което трябва да знае всяка една жена за себе си, че тя е достатъчна такава каквато е и не е необходимо да се... Това са ATC-тата на Ирена Стефанова от Добрич. Искам само да подчертая, че това момиче прави ATC картички за първи път и като за първи път наистина са доста сполучливи. Явно се личи, че има доста опит в картичкоправенето. Тези разкошни цветя и вързани подаръчета. Тук има цветенца плетени на една кука. Тя самата ми изпрати няколко лично за мен. Едно девойче, което всички харесаха и дори някои пожелаха. Ще се постарая това момиче, което го пожела, да я получи. Мънички цветчета в едно бляскаво ATC с желанието бъде щастлива и разбира се, моите любими ветрила. Тук съм поставена пред дилема, защото аз самата в първи момент посегнах към ветрилото, което е неизменна част от мен. Както и при шапките имам няколко, но самата Ирена пожела при мен да остане това ATC, така че зеленичкото ATC остава при мен, а ветрилото ще радва някое друго. Това са ATC-тата на Тони Благоева от София. Две теми, жени в ретро, според мен, стил, зелено, синьо и червено, доста изискани, доста сериозни, доста претенциозни дори. И три картички, които доколкото разбрах, тя сама е нарисувала. Със сигурност ги оцветила и то доста добре. Мисля, че вече наистина разбирате колко много съм затруднена. Но хубавото е, че всяка картичка ще получи номер и под номер ще отиде в плика на момичето, при което ще пътува. И това ще улесни доста моят избор. Това са ATC-тата на М6, разноцветни, шарени, весели. Честит ден на майката. Много ефектни, с ембос, перлички и дизайнерски хартии и тази изключително нежна и ефектна пеперуда. Никога няма да забравя момента, в който им представи този пънч на тази пеперуда. Тогава тя представи тази пеперудка по много ефектен начин. Нейните думи бяха: имам 2 шкафа дизайнерски хартии, 2 чекмеджета, печати и 2 пънча. А това е нейният любим, изключително ефирен. Тук искам да благодаря и на Елито, дъщеричката на Ем, която се раздели с специално това ATC, което ще бъде за мен. Това са ATC-тата и таговете на Диляна Христова от Айтос. С Диляна се запознах съвсем скоро в Facebook. Тя
пожела да направи ATC-та за моята размяна, но се колебаеше, защото за първи път изработва такива проекти, но като за първи път наистина се справила много добре. Личи си, че има опит и усет в картичко правенето, което и от всичките да реша да остане при мен, все ще е зелено. Самата тя се е постарала да са доста зелени, дори и тази с мартиничката и с 8 март надписа също е много ефектна. И все пак след разговор двете решихме, че при мен ще остане това ATC, което е зеленичко и е обсипано с цветя от люлек. Все пак след 8 март наближава първа пролет и празникът Великден. По случай първа пролет Ди си организирала една размяна на ATC-та, а по случай Великден М организира размяна на тагове. Това са ATC-тата на Мария Чочева от София. Изключително интересни дизайнерски хартии, които са съчетани с цветя. Тук има едно огледало, в което може да се огледаш, и шише с парфюм. Тук има пощенска марка, да не забравяме все пак, че използваме БГ Пощи в тази размяна. И втората серия, която е типично дизайнерска. Аз ще се насоча към нея и съм решила това ATC да остане при мен, защото е свързано с моята сегашна професия. Но да видите и останалите момичета, доста модерни, фешън и стилни, както всяка една от тази, с тази леко небрежно спортна, дори напомняща за лятото. Определено чисто женски неща, които ние изживяваме. Това са ATC-тата на Стевка Костова от Шумен. Това русо момиченце, което ние споделихме помежду си в една група във Фейсбук. Русичко, нежно, замечтано, поне аз така го определих. Митовете за блондинките не са съвсем вярни, защото и ние брюнетките сме блондинки по природа. Дори да имаме интелигентен външен вид, в главите ни се въртят много руси идеи. И все пак за това сме жени, за да бъдем уникални, единствени, нежни и загадъчни и интересни. Това са ATC-тата на Стевка Пашова от Казанлък. Серия в розово и серия в лилаво с цветчета съчетани и завъртулки. Много нежна дизайнерска хартия. До такава до сега не съм виждала, но това, което наистина ме впечатлява, са тези 3 ATC-та с гербери. Ако има неща, които са ми любими и в класация трябва да ги сведа до 3, това са шапките, ветрилата и герберите. За шапките и ветрилата вече няколко пъти споменах, но вече е време да спомена и герберите. Изключително нежни, красиви, глитерни хартии и ATC-тата на Стевка са наистина много впечатляващи. Това са ATC-тата на Маги Димитрова от Стара Загора. Те са разделени в две серии, ще ви показвам по-отделно. Изключително ефектни, като малки филмчета дори. Готина и секси, жизнена и щастлива, нежна и красива и дръзка и звездна. Маги изключителна си. С тези ATC-та наистина много ме впечатли, обаче това, което наистина искам да ви покажа, което е уникално, са ето тези ATC-та във втората част. Това, момичета, са хартии рязани с скалпел,
Всеки един детайл е изрязан по-отделно. Наслагвани са хартии от различни цветове, една върху друга на слоеве, за да се получат тези образи. Това не е рисувано, това е изключително изрязвано. Може би от година Маги се занимава с точно тази техника, аз не знам как се нарича, но за мен това е техниката на Маги. Ето това нещо, аз усещам релефа на сивия и черния картон, които са насложени върху белия картон. Ето очите, устните, брадичката, носа, всяко едно нещо, кичурите. Особено тук има изключително много кичури. И Маги наистина нямаш равна на себе си. Аз определено искам да се срещна с това момиче и да ми покаже как се случват тези неща. Може би няма да имам търпението да изработя такова нещо, но поне да видя как се случва. Ето очите, виждате, аз напипвам релефа и в устните. Ето тази бяла точка, тези черни линии, всичко това е релеф, постигнат чрез наслагване на хартии върху червения картон и белия. Уникални са просто. Трябва просто да ги пипнете и да видите за какво става въпрос. Това е Маги от Стара Загора.